Ще завършим вкусно. С убеждението, че готварството е изкуство, студенти от Кулинарната академия в Добрич откриха свой учебен ресторант в София. За представянето на заведението се събраха гурме ценители, които сами опитаха приготвените от студентите ордьоври и десерти. През учебния ресторант трябва да минат над 100 студенти от 15 националности. Обучението им става на английски език, но кулинарните тайни не се усвояват на теория, а над горещите тигани в кухнята. Всяко движение тук се следи и оценява от преподавателите. За откриването на ресторанта бъдещите майстори-готвачи представиха своя концепция за меню. То е съчетание между различни видове интернационална кухня и авторския поглед не само на нашите шеф-инструктори и преподаватели, но и на самите студенти. Това е домашно направена паста ньоки с песто и чери доматче. Освен да правят засукано песто, студентите трябва да се научат и как се управлява подобно заведение. Затова те ще минат през всички длъжности в учебния ресторант. Така кулинарите влагат по нещо от себе си както в правилното белене на картофи, така и в посрещането и настаняването на клиентите.